Какво са етеричните масла и как ги използваме? Етеричните масла са масно разтворими съединения и имат нужда от базово масло или маслоносител, carrier oil на английски, за да могат да минат през кожата ни и да усетиме техните ползотворни свойства, ползотворни терапевтични свойства. Може да ги използваме по няколко начина. Първо, използваме ги в дифузер. Дифузерът представлява ето такъв уред, ултразвуков дифузер, който пълниме до червената точка с вода. Слагаме колкото капки искаме според рецепта или може смело да импровизирате. Обикновено 5-6 капки са достатъчни. Ако е по-голямо помещението, малко повече. Ако е при бебета, просто е нужно само една капка да капне. Колко често почистваме дифузера? Дифузера, в зависимост от това колко често го употребявате и какви масла сте ползвали, защото някои масла, като ветивера и смирната, са по-тежки и ако ги употребявате често, ще ви се налага по-често да го почиствате. Изплаквате го с вода и аз с ето такава домакинска хартия минавам по крайчетата, където са се задържали разни остатъци. Минавам по всички ъгли. Някой път минавам, както в конкретния случай има нужда, с клечка за зъби, за да изчиста и малките петънца, които са останали тук. Изплаквам още един път хубаво с вода и може да пуснете в дифузера с съвсем малко, една кафена лъжичка вода с бял оцет, да дифузира за около 5 минути. Това е абсолютно достатъчно. След това изплаквате и дифузера ви отново е готов за работа. Има няколко степени на работа. 2 часа, 6 часа и 12 часа е моят дифузер, като когато е 12 часа, той ще прекъсва и ще започва. Това е подходящо, когато го пускаме нощно време, когато спим и не можем да си добавиме етерични масла. През деня го пускам на режим или 2 часа, или 6 часа, в зависимост от това колко време съм в стаята. Когато използваме маслата ароматно, те влизат през обонятелната ни система, стигат до предната част на мозъка и оттам от една страна променят химията в мозъка ни, защото всъщност нашите емоции са чиста химия. Реално биохимична реакция на това, което се случва около нас, което води до различни усещания, които имаме. Етеричните масла могат да променят тези усещания и да повлияят на настроението ни, да се чувстваме по-свежи, по-щастливи, по-усмихнати, по-доволни, по-спокойни и още много други неща. Общото всички емоции могат да бъдат повлияни от конкретни етерични масла. От друга страна, етеричните масла тръгват по лимфната ни система